аз съм Гошо и Петрон и сме втора част на байкарите от Ловеч. Както виждате, ние сме на стратеж. Ще спуснем стратеж от началото до края. Само тук където е счупено палето, но ще спускаме оттам от... Байера. Да, там малко. И ще гледате и челите с целия стратеж, ако ще от друг град, ще го видите. И... Дано ви е харесал клипа. Да, и сега ще видите какво ще правим. Ай! Хора, спускай! Айде! 3, 2, 1, опа! Фак! Майко, брат! Оу, шит! Ето първи скок. Дано ви е харесал. Втори скок, който идва. Така, хора. Пускаме. Следващия скок сега е началния, който аз не мога, първия, новия, който аз няма мога да пусна. Няма, аз не мога и без. Мале, колко вдигна, човек! Колкото тебе! Почти! Така, координираш. Добре. А? Аз ще го скоча. Фак, бе, брат! Хора, пак го скачам, защото имаше проблем. Майко! Мале, най-скъв корен ми даде отпреде. Спираме за малко, хора. Хора. Добре, тогава се пази, ако няма да скачаш, че аз ще я метна. Ще мяташ ли? Хора, сега е май последния скок от пистата, който е тръба.